Господин Бакалов, преди 15 минути ви казах, намерете го този инвеститор. Аз ви моля, като... Това е ваша собственост, аз едно да си продава апартаменти и да кажа, вие ми намерете... Как наша? Вие от този град ли сте? Ама добре, вие от областта ли сте, нали? На общината, не така на общината, ма вие нали сте нашия ръководен орган? Помогнете! Добре, даваме ви варианти, вие на всичко... Това не е вариант. Защо не е вариант? Решение на общинския съвет. Защо не е вариант? Може ли жив специалист по еврофонда? Може ли да се предостави общинските ренти или държавните ренти? Ние си кандидатстваме в някаква програма да се направи такава програма. За ново строителство по принцип и за нови начинания няма финансиране, има за реконструкции, подобрение, модернизации. Тук насетне има варианти. ДКЦ-то като ползвател на общинска собственост да бъде принудено, заради това, че сградата не е в надлежния вид, тече и прочее, да изиска общинския съвет, това нещо да го приведат в надлежния ред. Това по само себе си ще накарат да вдигнат наемите към вас. Ще дойде момента, в който наемите, той ще е сигурно след месец. Ще се вдигнат и това трябва да също се отчита. И ще си оправим политика. Няма да стане нищо, господин Бакалов. Защото внушенията, които давате на хората, лекарите, са нездрави. Моля за извинение. Няма да се получи нищо. Внушения? Да, внушения. Ние превръщаме... Аз мисля, че не се обърна към лекарите, се обърна към общинската администрация. Да, но... Не към лекарите. Това е идея, предложение са дава. Не знам, аз давам, ако давам внушения, ги давам на вас, не са внушения, са идеи. Да бъдем точни в изказа, идеи. Приличат на внушения. Ако на вас ви приличат, аз мисля, че се реализираме тия идеи. Ние имаме готовност да решим въпроса до някъде временно за хората, да подобрим условията на техната работа, като собственици на общинската собственост поликлиниката, ще извадим от ДКЦ-то възможността да разполага с наемите, защото ние не знаеме дори как и при какъв начин се събират. Ще събираме големите наеми, защото вече нямаме законово основание да ги толерираме. Ще им направим всички общи части, ще им сложим асансьор, ще направим подходите, така както направихме рентгена, добро място за пациентите, ще направим и техните кабинети, защото по този начин на мен ми се струва, не съм строител, но съм наясно с някои неща, че това, което вие давате като идея, беше идея през 1965 година на един заместник-председател на Общинския съвет в района на Леарна, по пътя на село Лешница, да се изгради голям поликлиничен и болничен комплекс, двете заедно сгради, и там се провали тази идея, защото беше неосъществима. Вие внушавате да направим сграда за лекарите. Ние много уважаваме лекарите. Предлагане за гражданите на Сандански, не за лекарите. Не е момента, господин Бакалов. Кога ще чакаме момента да се развиваме? Поликлиниката на град Сандански е направена, проектирана с редовни документи за конструкции и архитектура, които ги имаме. И тази поликлиника била и ще бъде на това място. Нямаме нужда от инвестиции. Нашите лекари да бъдат спокойни, че никой няма да ги измами. Условията на конкурса ще бъдат предложени на Общинския съвет така, че никой да не забележи елемента на дискриминация. Вие същите вие лекари ще имате чудесна поликлиника. И ние пак там ще ходим. Никъде не можем да ходим около района на автогарата, на старата лимонадена или в някои други неща. Значи, три са вариантите. Чужда фирма от друго място. Тяхна фирма и третата общинска. При този бюджет, който го има общината, това не може. Аз искам... Кредит, лихвите по кредита, вътре... Лихви пращате и докато съм аз кмет, кредит за това няма да взема, защото Санданска община е без кредит. Господин Топев, вие сте кмет, има общински съвет, той може да вземе друго решение. И да вземе решение, аз не му го изпълна закон. И да вземе решение, аз не му го изпълна закон. Слушайте всички доктори, направете вие условията, заедно с вас ще ги прегледаме и заедно с вас ще обединяваме усилията да минат тези условия, да може вие да се вземете. От това по-умно, вие ги направете условията, говорим на вие. Аз няма да ги правя условия. Господин Тотев, да си дадем сметка всички, да не се случи така, че да затвори поликлиниката. Това е най-страшно. Как ще затвори?